Здравейте всички, аз съм Лазар от GameBleak и днес теглим победителя от Minecraft Premium Account Giveaway. Първо искам да благодаря на всички за 206 сабскрайбъри, които направихме само за 3 клипа, 4. Искам да ви благодаря да продължавате да се абонирате, продължавате да гледате клиповете и да има такава активност и това е всъщност да изтеглим сега победителя. Да видим колко записани има. 79 харесвания на клипа. Само един дислайк, благодаря. Това е доста хубаво. Но не знам точно колко са коментарите. Тук пише 42, но мисля, че са повече. Нека копираме линка и от този сайт да изтеглим един случайен коментар. Да, 42 коментара. Така, цъкаме това. Калян Романов. Ето, да видим дали се е абонирал. Нека видим дали харесва някой от клиповете. Аха, да, предполагам, че се е абонирал. Затова да му напишем съобщение. Ако гледаш този клип, за да си видиш съобщенията, натисни youtube.com/inbox. Така мога да си видиш съобщенията. Сега ще ти изпрати едно. Minecraft. Ти печелиш Minecraft раздаването. Така, отговори ми тук и ще те добавя лично в Skype. Напиши ми в Skype ти на съобщение. Ще те добавя лично в Skype и това беше. Ако искате още раздавания, пишете в коментарите, харесайте клипа и се абонирайте до следващия клип.